Здравейте, след рекламите по ТВ7, 10 дни преди финала на Музикална академия, вие сте на живо с нашите елиминации. Днес е ден за елиминации. След около час и нещо, още един участник ще напусне и в шоуто ще останат само петима. Тичо, Етиен и Прея, и тримата имат опит в оцеляването на елиминации. Доказали са, че умеят да се борят, затова гответе се за едно паметно шоу. А както знаете, най-сладкото във всяко голямо шоу е хубавият сочен скандал. А стига бе! Този път нервите не издържаха на иначе спокойния Етиен и той се нахвърли върху Кичка. Тя пък не му остана длъжна и му отвърна, че се държи любезно, ама по-еврейски. С една дума красота, вижте. Участникът събрал най-малко зрителски гласове. Етиен, това си ти. Ти отиваш на елиминации във вторник и сега трябва да посочиш този, който ще повлечеш със себе си към елиминациите. На крачка от финала. Прея. Предполагах, че журито ще ме номинира по-скоро, отколкото Етиен. Защо избра Прея? Защото двамата сме единствените чужденци в шоуто и понеже тя много добре знае, че аз се подкрепям, а е време вече аз да си хода. Виждам тактика в неговите действия и то различно от тази, която той твърди, че съществува. Язовец, стария язовец. Той ще излезе бъде с голяма стратегия и хитрина. Язовец е хитър и със стратегия винаги в природата. Така ли? Да. Не виждам нищо невъзможно и непочтено, ако някой от легендите спечели. Тук вече става борба. Не за сблъсък на поколенията, а става борба между адвокатите. Ти излизаш след хора и си почиваш след хора. Аз излизам след хора? Разбира се, че излизаш. Отиваш, аз излизам един път в седмицата. Два пъти излизаш. О, Господи! Как така, Господи, на Кичка? Защо? Дразни ме, че никой не ми е казал, че аз имам право на това. Аз не обичам да се сравнявам, нито гледам в другия чуждия двор. Когато отиваш да подписваш договор, всеки влиза със собствен договор. Ти ако не го знаеш, друг път да го знаеш, окей? Okay? Моля ти се, аз благодаря, че ти ме научи. Аз чакам ти да ходиш от Америка, да ни научиш как да пееме, как да се държиме в това. Не, всичко. Аз много съм ти благодарен за това нещо. И ти го казвам много приятелски, че съм ти благодарен, защото ние тук сме поклони още. Не, много скруп ставаш и ти е. Дръж се с мене, така както подобава на една дама. Слушай, ти кажа, ти точно е ти, знаеш какво правиш в момента? Много вежливо си. Знаеш ли какво правиш ти в момента? Какво ти се държиш точно по-еврейски вежливо. Нещо подозирам в тебе, че имаш против еврейството ми. Това ли не, нямам нищо против. Ми тогава какво го качеш е еврейство? Ето, ти в момента, знаеш кой, аз се разбирам и вие двамата. Няма какво се разбирам аз. Защото това е точно по тези хора. Тая любезност ние знаем. Добър вечер и на Ясен Велчев. Добър вечер, ти си Иван. Тук да защитаваш Етиен. Чуваме те идеално. Аз не се чувам. Етиен от прикритите и груби хора ли е? И така от хората out of space ли е, както Кичка го нарече? I'm totally crazy. Кажи сега. Честно казано, вие не знаете една тайна. Всъщност Етиен, не знам от кой телефон ми пусна SMS и каза, моля ти се, ела с колата, има вземи тази вечер. Така ли? Има шанс да си тръгне. Да, искате да ви покажа SMS. Не, не искам да ви покажа. Моля те, не искам. Кажи, как познаваш ти Етиен? Не съм го казал целият. Може ли за Етиен да се твърди, че от така прикрит човек и лицемерно вежлив? Аз исках да кажа преди, не можах да се намеся, просто защото стана така малко. То аз не можах, камо ли ти, да. И ти не можа. Исках да кажа само, че уважението трябва да бъде винаги в двете посоки. И от малото към старото, и от старото към младото поколение. Те много и го казвам, трябва, ама... Да, и го казвам, защото съм работил, имал съм честа да работя и с старото, така наречено поколение, което не е толкова старо, както виждам, и с малото, което пък не е чак толкова малко. Да, вече. Да, вече. А за Етиен какво ще кажеш? За Етиен ще кажа, че той може би вторият човек, който в живота си съм срещал с едно особено чувство. Чувството да правиш на мравката път. Защото това чувство също е много забравено. Единият ми дядо имаше, с който съм живял, той имаше точно това усещане, като види някой да отстъпи, като някой го нагруби да не си показва, нали, така... Онова, което му идва отвътре. Обаче си изпуска нервите напоследък и... Това значи вече много му е дошло. Защо Кичка говори така за него? А това е проблем на Кичка. Според мен Кичка говори най-вече за себе си, не за другите. Това е мое мнение. Вито! Да, кажи, ти искаш да кажеш нещо или да те питам? Не, да, исках само да попитам дали ще видим един скандал, който да мина без участието на Кичка. Вече няма как съм видял. Само значи, 5 човека са. Прея не ѝ харесваше...
Етиен не харесва, Мария преди това не харесваше, онзи младеж в началото също не харесваше. Кой още точно? И защо е Петя всичко Бойоклиева. Това? Обаче... Това за Петя Бойоклиева е право. Там е друго. Обаче Прея твърди, че вижда тактика в действията на Етиен да я номинира. Дичо също каза, че той е стратег и хитрец. Как ще коментираш ти поведението Прея, на Етиен? Не, Прея според мен е тук, който Дамян изведнъж я обяви за племенница по румънската ми линия, ама не е така. Значи има много румънци, Прея. Мобилизираме румънците, да, които да гласуват за мен. Но според мен тя просто се опитва и тя да участва в този скандал, който виждаме. Въпросът е за оценката към Етиен. Съгласи ли си с тази оценка за Етиен? Не, не съм. Че той е тактик и хитрец? Не, не е тактик, не е хитрец, а е изморен и трябва да си ходи. Вито, и сигурно е добре да си отиде. Вито, що така в България става? Някой, който си е възпитан от начало до край и си казваме ние типично по-български, абе то нещо не му е чиста работа. Той е прикрит, нещо не му е наред. Чака ни нещо да ни ковне. Той е любезен, че се държи окей с хората, кофтия, не бива. Що става така? Защото сме такива. Защото ние винаги се опитваме под вола да намерим теле и защото не ни кефи, както се казваше в оня вице. Не е ли възможно някой да е просто готин и това да е? Няма такава факта. Абсурдно е Етиен да е тръгнал да прави някакви сметки, схеми. Как ще коментираш поведението му? Как ще коментираш поведението? Да, аз го познавам достатъчно отдавна, мога да кажа. Смятам, че това е най-нормалното поведение на Етиен. И че наистина вече му е дошло до тука и това е абсолютно нормално при всичко, което трябваше да изслуша и да изживее. И наистина сигурно му се излиза. Това е. Въобще не му се излиза. Аз като негов ментор мога да кажа, че седмица и половина той ще издържи. Ще се бори до финал. Ще се бори до финал. Ето това искам да чувам. В никакъв въпреки случай Етиен не трябва да излезе тази вечер. В никакъв въпреки случай. Въпреки Кичка ще издържи. Караници са си караници, но както се казва, сцената е за двама. И сега забележете, дами и господа, посрещнете Етиен и Кичка Бодурова. Първата ни песен е от репертуара на Елтън Джон. Казва се Can You Feel The Love Tonight? И ще го изпълним заедно с Кичка Бодурова. Това ли пее Хасен? Can You Feel The Love Tonight? Да. Не толкова често, но се е случвало да прескачат искри между мен и Кичка, но аз мисля, че това е напълно нормално след 2 месеца и половина. Гласна се! Защото е в моя щас! И въобще няма да излезе на сцената. Аз много рядко проявявам инат, но проява ли го, няма спасение. Аз съм бил на твой концерт и знам, че дори вокалистите ти пеят на пълен плейбек. Ти започна да не викаш много лошо. И ти не мислиш, че ти започваш да бъдеш малко по-различен? А защо трябва да бъда еднакъв, Кичи? Okay, please, okay? Моля? Ние сме малко изнервени, аз на никого не се сърдя и the show must go on. Ние сме един отбор и плътно съм за него той да остане, да продължи. Не, това искаме да бъде. Не, че искам така благозвучно. То е много добре звучи. Да. Има логика. Дали ти хареса, искам да кажеш. Разбира се, че ми хареса.